така че съм щастлив, че се връщам в моя роен отбор. Всички знаете, с този отбор съм и ставал републикански шампион, имал съм много хубави моменти. И сега ще работя с мой приятел, мога да кажа. Радостен съм, пак казвам, това е отбор с традиции. Ще дам всичко от себе си, отбора да може да влезе в А-група. Това е нашата цел. Когато за първи път влезе отново в Американата, след колко точно години стана? Много съм, вече си съм забрал 12-13 години. Последният му гол в Етър, 25 май 1999 година. 13 години. Тодор Колев бележи последния спомен с Катен Зирков. Това е Олимпик Тетерен Етър 3/3. Значи, пожелаваме му след 25 май 1999-2012 да започне здраво с голове. Доста време мина. Така станаха нещата. Какво си спомняш за тръгването през 1999 година от Великотел? Много работи. Кои ти искаш да разкажи от тях, нищо това не поясни. И хубаво и лошо. Защото наистина имах, тогава наистина бях млад футболист с добро бъдеще. Имах оферти наистина от водещи отбори в България. Стана така, че подписах с всички знаете, с два отбора. Но след като обстоятелствата за мен добри, отстъпи, Наско Сираков отстъпи, извинявам се, Гриши Ганчев отстъпи и подписах с Левски. С какво променя след 13 години Тодор Колев? И мисля, че съм играл на едно прилично ниво футбол, олегнах като човек, като характер, така че с опита си, който съм го натрупал с годините, мисля, че мога да помогна на този отбор. Къде са ти най-добрите впечатления, най-приятните през тези години, мина през сериозни отбори? Аз навсякъде горе-долу съм имал хубави моменти, така че не мога да кажа нищо още за тези клуби, където съм бил като цяло. Нещо по-специално, гол, матч? Много са много мачове и голове, така че дербите с ЦСКА са били най-високо ниво. Головете. Точно като футболист, който миналата пролет на 2011 беше в Лудогорец футбол, който така впечатляващ начин влезе в А-група след един много силен полусезон. Така как намираш Етър, смяташ ли, че този отбор е конкурентен на Лудогорец от миналата пролет, така да се пребори за директна промоция в елита? Защо не? Наистина в Лудогорец бяха създадени добри условия за работа. Преди мене не е било така, но аз като отидох, работи се добре. Станаха нещата, бях събрали наистина добри футболисти, добри момчета, помогнахме, вкарахме отбора. Да се надявам, че тук ще се получи това нещо. Това сме събрани тук добри футболисти, да помогнем на отбора да играе в А-група. И мисля, че този отбор заслужава да играе в А-група. Толкова години не е направено, надявам се ние да помогнем да го направим това нещо. Все пак сме и от тук, така че се надяваме.